С делото си професор Марин Дринов се превръща в една от основните фигури, които спомагат за изграждането на новата българска държава. Днес, в навечерието на 186 годишнината от рождението на този достоен човек и българин, който е патрон на нашето училище, сме в неговия дом. Давам думата на госпожа Магдалена Македонска, старши учител по история в училището ни, за да ни разкаже за живота и делото на професора. Уважаеми гости, уважаеми учители, скъпи ученици, преди 186 години в този дом, на 20 октомври 1838 година, семейството на Стоян и Мария Дринови се ражда Марин Дринов. Те имат още трима синове и 6 дъщери. Братят му Найден и Пейо Дринови са активни участници в подготовката и провеждането на априлското въстание в Панагюрище. По стечение на обстоятелствата, Марин Дринов остава на страна от революционното движение и поема по пътя на просветата и науката. В Панагюрище израстват много от големите борци за свобода и това далеч не е случайно. В средата на 19 век Панагюрище е сред малкото места, където българчетата могат да получат образование, а с това и определена ценностна система. Той е люлка за патриотичния дух на много наши сънародници от онова време. И именно тук бъдещият професор Дринов завършва взаимното, а след това и класното училище. Сред негови учители изпъкват фигури като Атанас Чолаков. Тласнат по пътя на науката още от ранна възраст, Мария завършва училището и продължава да се стреми към развитие. А заедно с неразделния си приятел, възрожденският учител Нешо Бончев, Дринов става учител в местното училище. Едва 17 годишни двамата развиват широка обществена дейност, събират и подреждат народни песни, четат руски книги, доставени от училището. По настояване на Найден Геров, вице-консул в Пловдив, панагюрци събират 4599 гроша за образованието на любимите си учители Марин Дринов и Нешо Бончев и ги изпращат в Русия, за да получат още по-високо образование. За знанията на Марин Дринов се носят легенди. Той се превръща в изключително уважавана от българската интелигенция фигура, която дава максимума от себе си и достига големи познания. През 1869 година, заедно с други представители на високообразованите сънародници, ученият става един от учредителите на Българското книжовно дружество, бъдещата Българска академия на науките БАН. Поради способностите си и признанията, които получава, Дринов е избран за негов председател. Като такъв, той приема безкорисно огромната отговорност, която пада върху плещите му. Професор Дринов е една от основните фигури, които спомагат за изграждането на новата българска държава. Той е един от съставителите на първата родна конституция Търновската. Нещо повече, по негово предложение София е избрана за столица на свободна България. Ролята му за развитието на освободена България обаче не се изчерпва само сказаното досега. Професор Дринов е автор на научни трудове от изключително значение за родината. Те са фокусирани основно върху историята, български език, литературата, етнографията и фолклора. В същото време той се явява продължител на делото на Паисий Хилендарски, понеже е искал чрез науката да съдейства за по-нататъчното възраждане на нашия народ и да улесни неговото духовно и политическо освобождение. Като смятал, подобно на Паисий, че родната история, езикът, нравите и обичаите са главните фактори за пробуждане и закрепване на националното съзнание, Дринов се отдал на научна дейност в областта на историята, филологията и етнографията. Марин Дринов заслужава признанието на целия народ заради приноса си в просвещението на България. Безспорно може да бъде наречен герой, защото усилието за образоването на народа е не по-малко геройство от кървавата борба срещу Османската империя. Трудът, който Дринов полага през годините, е възхитителен. Просветителят е от онези хора, за които народът ни намира повод за гордост. Професор Дринов прекарва почти целия си живот далеч от България. Страда по нея, милее за нея, работи за нея, отдава пътя си на родината,
но умира далеч от нежната прегръдка на нейната свещена земя. Смъртта си ученият среща на 13 март 1906 година в град Харков. Той дълго време страда от мъчителна туберкулоза, която слага край на живота му. Цялостната представа за образа на Дринов като човек, учен и професор, ние можем да добием от отзивите, изказани за него наскоро след неговата смърт, от негови колеги от Харковския университет, където той е бил професор повечето от 30 години. Професор Сумцов го нарича кристално чиста и благородна личност, прекрасен човек и дълбок учен. Трудно е да се предаде обаянието на личността на Марин Дринов, казва професор Редин. Той бе човек в най-добрия, най-благородния смисъл на тази дума. Той се отличаваше с необикновена доброта, приветливост, с чиста, ясна, открита душа, преизпълнен с любов към всичко добро и прекрасно. Той се отнасяше доброжелателно към всички хора, другари, готов винаги да услужи, да помогне на всички с каквото може. Там, дето беше той, нямаше място за вражда, раздор, нямаше място за лукавство. Ясен, здрав ум, който гледа винаги в дълбочината на нещата. Той обичаше също така във всичко яснотата, справедливостта, съединена с хуманността, с съчувствието към положението на човека, към тези или онези обстоятелства в неговия живот и дела. Трудно е да се каже, имаше ли Дринов врагове, но смело може да се каже. Той имаше предимно приятели, които го искрено уважаваха, почитаха и обичаха. Това казва професор Редин, прекрасни думи за професор Марин Дринов. Ние, днешните дриновци, трябва да следваме негови пример, да се гордеем с делата му и да бъдем достойни негови последователи, чрез учението, знанието и любовта към родината. Да пребъде името на Дринов. Честит празник! Благодарим ви, госпожо Македонска, за увлекателния разказ. А сега, нека отново да си припомним за някои от заветите на професор Дринов. Всеобщите национални интереси са езикът, вярата, народното образование, литературата и общественото мнение. Докъде някоя народност държи в пренебрежение тези нравствени сили, не може и да се чака велика бъдещност за нея. Изучавайте езика, народното творчество, литературата и миналото на своя народ. Не забравяйте своите корени. Познавайте песните и танците на народа ни. Всички трябва да даваме мило и драго, да не жалим нищо за отечеството ни. Трябва всички да се проникнем от съзнанието, че човек не живее на този свят сам за себе си, но като разумно и нравствено същество трябва да се грижи за общото добро и първо за доброто на народа си. Като истински наследници на професор Марин Дринов, трябва да вярваме в своя народ, да сме готови да помагаме за неговото благоденствие, да обичаме България, защото живеем в нея, учим се, творим. Аз знам, Българио,
кажете, на колене не би застанала ти в този свят. И те сега бе, аз знам, България, аз знам, че друга няма като те. На колене не би застанала ти в този свят. Не зная аз какво ще бъде, но сигурно ще бъде по-добре и само-само за едно ще съжалявам, че няма да ми има някой ден. Аз знам, България, аз знам, че друга няма като те. На колене не би застанала ти в този свят. И в теб се кълнем. Аз знам, България, аз знам, че друга няма като теб. На колене не би застанала ти в този свят. И и след вълнуващото изпълнение на Християн Балев от 6-я клас, нека заедно се насочим към паметника на професор Дринов в градския парк, за да продължим честването на годишнината от рождението на нашия патрон. Уважаеми ученици, учители, родители и гости! Днес, за поредна година, на вечерието на 20 октомври, ние, учениците и учителите Дриновци, отдаваме своята заслужена почит и уважение към живота и делото на нашия патрон, професор Марин Дринов. За нас е чест, гордост и отговорност да носим името на една от най-ярките фигури в историята на българската наука, образование и култура. Професор
Марин Дринов, достоен българин, който ни води към попрището на синовна преданост към отечеството, към живот, който се измерва не с годините, а с дирята, оставена след тях. Верою, което професорът следва до края на живота си, е да се трудя разумно, така че плодовете на труда да услаждат душата и да творят добро на своя народ. Защото българите са трудолюбиви хора, одарени със светли умствени способности и с хубави нравствени качества. И той оставя добри дела след себе си. Марин Дринов се отличава с буден ум, страстна любознателност, трудолюбие, разностранни интереси, изключителна работоспособност, чувство за родова принадлежност и обществен дълг, които го извеждат до върховете на науката и държавността. Неговото име се утвърждава сред имената на най-големите учени историци на епохата. Днес ние следваме заветите му да пазим и ценим българското, да се грижим за възхода на българския дух. Необходимо е да си спомним за изконните български добродетели, стремеж към духовно съвършенство, жажда за знания, искреност, нравственост, родолюбие. Тях ни завеща професор Марин Дринов. Наша е отговорността да ги пазим и предаваме на следващите поколения. Днешният празник е ден на равносметка, защото всеки човек и всяка общност, обединени от общи цели, преосмислят извървения път и чертаят нови, по-добри перспективи. Заслужена е гордостта ни от това, че успяваме да съхраняваме и развиваме училището ни като средище на най-ценното в българското образование, знанието и духовността, че училището ни има своя история, традиции и визия за бъдещ просперитет. Затова основен е приносът на поколенията дриновски учители, които отдават безрезервно знания, сили и творческа енергия в името на благородната учителска мисия. Нашето най-голямо богатство са нашите ученици, жадни за знания, упорити, любознателни, целеустремени. Гордеем се със своите възпитаници, които получават качествено образование, отговарящо на изискванията на времето, и успешно продължават своето обучение в следваща образователна степен в езикови, математически, хуманитарни и професионални гимназии. Радваме се на талантливите си ученици, които не спират да ни изненадват с творчески проекти и успешни участия в разнообразни състезания и конкурси. Безспорният авторитет на училището ни се дължи и на съвместната работа на учители и ученици по национални програми и проекти, които дават свобода на учителите да прилагат нови и иновативни методи на преподаване, а на учениците да откриват силните си страни и да бъдат активни участници в учебния процес. Благотворителните инициативи, в които се включваме с желание и се радваме на подкрепата и на нашите родители, ни обединяват в стремежа да бъдем добри, човечни и съпричастни към нуждаещите се. Всичко това ни дава основание и самочувствие да се наричаме истински дриновци, достойни наследници на нашия патрон. Да пребъде делото на професор Марин Дринов, да пребъде българският дух. Честит празник! Каня, младши експерт в отдел образование, младежки дейности и спорт в община Панагюрище, Надя Радичева, за приветствие. Скъпи дриновци, учители и ученици, уважаеми родители и гости, приятели на училището, патронният празник е светъл ден за училището ви, който вплита в себе си приноса на тези, които са поставили началото
и вашата енергия, чрез която продължавате да пазите традициите и усъвременявате облика на вашето училище. Благодаря ви, учители, за положените усилия и постигнатите резултати в областта на изкуството, науката и спорта, за отличните ви професионални и морални качества, както и за топлото отношение към вашите учители. Мили учители, следвайте примера на вашия патрон, който и донес олицетворява мечтата за успешна професионална реализация и активна обществена дейност. Нека делата на професор Марин Дринов водят чистите ви сърца и творчески умове към успеха и благоденствието. Делото на Дринов може да бъде сравнено единствено с това на неговия учител по родолюбие, хилендарския монах Паисий. От името на ръководството на община Панагюрище желая здраве, успехи и много щастливи моменти. Честит празник на всички! В сърцата ни е любимото училище, символ на знанието и таланта, пример за всеотдайност, достоинство, приемливост и чест. Честит празник! Благодаря много за поздрава от община Панагюрище. По повод патронният ни празник получихме поздравителен адрес от Асарел Медет АД, за което най-искрено благодарим.
Честит празник, Дриновци! Честит празник, панагюрци! В името на България бе посветен целият живот на професор Дринов. На ползу роду своему той отдаде цялото си дело. За България и за своя патрон ние мислихме през цялата седмица, която беше изпъстрена с много вълнуващи събития. Всяко едно остави незабравим спомен в душите и на деца, и на колеги, и на техните родители, които се включиха в много от тях. Сега имам удоволствието да ви представя едни от най-вълнуващите изпълнения, които заеха първи места на рецитаторския конкурс «Да тържествува българския дух». Наистина, тържествуваше българския дух, тържествуваше българското слово и ние всички, заредени от емоциите, удовлетворени, дадохме заслужени награди. Давам думата първо на Томас, който е ученик от трети клас. Той ще изпълни химна на основно училище професор Марин Дринов. Да пеем с радост химни за прослава, сърцата ни прелива гордостта, професор Дринов, знаме, мисъл, слава, достоен пример в нашите дела, Дринов, Дринов, светло име, Дринов, Дринов, наш учител, вдъхновител, вдъхновител към наука и прогрес. Да бъде вечно делото ти свято, да тържествува българският дух, да помним, че чеда сме на земята, велик народ и с народ прочут. Браво на Томас! Той е наистина един страхотен рецитатор. Пожелаваме му много успехи. Томас Вълков е това. А сега ще чуем изпълнението на Георги Господинов от 7 А клас. България, моя любов и гордост. Българио, родино мила, ти моя слънчева страна, изправена високо, гордо крачиш с хиляди безсмъртни имена. Народ велик и непокорен, в бурите запазил име, чест, народ и столетия тревожни не съкруши и вражеския меч. Ти помниш и бесилките безбройни, и на героите твои гибелта, за да си щастлива и свободна, избраха не живота, а смъртта. Родината ще помни вашата слава, с нея гордо ще върви напред и в песните си ще възпява на прадедите ни свещения завет. И следва изпълнението на Веселин Сурликов от 7 В клас. Thank you.
България от Георги Джагаров. Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна и от кремък твоя стар Балкан. Какво че виха вълци и чакали и своите полета и гори. Сонес, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя като една човешка длан, но щупи се в тази длан сурова. Стъкан над византийската отрова и с кървавия турския таган. Търговци на тютюн и кръв човешка продаваха на дребно твоята пръст, но паднаха под теб с причупен кръст, защото беше малка ти, но беше тежка. И стана чудо, смерти о смерт поправ, усмихнаха се чердакли и къщи и заплещяха знамена му гъщи, и път се ширна радостен и прав. Сега цъфтиш на бълба чернозема под ласкавите български ръце. Дъхти на здраве с твоето лице и нова песен вятърът подема. Земя, като една човешка длан, ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм пиян. А сега ви предлагам и друго едно много вълнуващо изпълнение на Християн Балев, когато всички познавате, той е ученик от 6-ти А клас. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като те. На колене не бих застанала ти в този свят и в теб се гъде. От теб съм взел ръцете и очите, за да те виждам и прекръщам аз. Но сега нямам, пак ще се затичам към теб в най-трудния ти час. Без теб какво бих бил, дърво без корен, без хляб и сол, без слънце и вода, по-чужд от чуждите в света. Огромен, по-сам от вятъра, влизал е сега. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене не бих застанал ти в този свят и в теб. Че друга няма като теб. На колене не бих застанала ти в този свят и в теб се гълнем. За теб, Българио, откъсвам цвете, за тебе истинска любов не може никой, никой да отнеме. Желанието наше за живот. След мен не зная какво ще бъде, но сигурно ще бъде по-добре. И само-само за едно ще съжалявам, че няма да ме има някой ден. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. По колене не бих застанала ти в този свят и в теб се гълнем. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. По колене не бих застанала ти в този свят. Yeah.
Браво на Хриси, браво на всички прекрасни деца от нашето училище. Достойни дриновци. Нека сега седмоминутно мълчание и свеждане на глави да почетем паметта на нашия патрон. Достоен българин, достоен наш съгражданин. Благодаря ви, а сега ще бъдат поднесени цветя пред паметника на професор Марин Дринов, както и пред паметника на неговия съратник и много близък приятел Нешо Бончев. Цветя от общината на Гюрище. Моята признателност пред паметника, моля, заповядайте. Thank you.
Христа!